Здравейте! Днес екипът на Code Health се намира пред НДК, мястото на което на 28 май от 10:30 стартира маратонът с кауза, организиран от Run Together. Ние като здравна телевизия и целият екип на Code Media Group подкрепяме това събитие, като ще сме част от маратона. Нашия екип ще се включи в бягането, което ще е със старт НДК и финал НДК. Ако и вие желаете да се включите в маратона, посетете сайта runtogether.eu и се запишете, за да бягаме заедно, да помогнем на младежите, които са в неравностойно положение и да финишираме заедно ръка за ръка. 28 май, Run Together България! При мен е Христо Христов, маратонец и един от организаторите на Run Together. Здравей, Христо, много ми е приятно, че си при мен. Ти си част от организацията на Run Together. Защо решихте преди години да стартирате този проект? Run Together е съвместен проект с една тайландска организация, от където стартира самата идея. Решихме, че това ще бъде полезно и искаме да вдъхновим хората с различни възможности да водят по-активен начин на живот и да търсят нови възможности да доказват себе си и да се развиват. А колко години вече се провежда маратона в България? Run Together вече се провежда пета година подред, като всяка година е все по-успешна. А какви хора по твоите наблюдения казваш вече пета година, макар че петото издание е в края на месеца на 28 май и то стартира точно тук пред НДК, където сме и ние в момента. Какви хора се включват в маратона? Няма конкретна група хора, които се включват. Включват се много хора с различни възможности, включват се хора с различни затруднения, хора, които не спортуват включително, малки деца. Идват цели семейства с бабата, с дялото, с децата, с домашния любимец. Достъпно е за абсолютно всички. А това е много хубаво, което казваш, защото означава, че вашата инициатива всъщност има успех, щом успявате да изкарате цели семейства тук на това слънчево време, прекрасно да спортуват и да бягат. Но каква е каузата тази година? Една ли е или са няколко, които ще подкрепят този маратон? Основната кауза на Run Together е да вдъхновим хората да спортуват. Независимо дали имат някакви затруднения или не, да бъдат отворени да търсят възможност за спорт и спорт е здраве. Каузата, която имаме, е да наберем средства за предоставяне на повече възможности за адаптирани обучения за младежи с различни възможности. Какви са твоите наблюдения? Всъщност имат ли възможност, така да се каже, хората, които нямат възможност и подкрепя ли ги, освен организации като вашата и маратоните, които организирате, само вие ли подкрепяте тези млади хора, защото всъщност те са бъдещето? Да, тези хора са абсолютно като нас и те търсят възможности. Целта ни е да предоставим повече възможности за тях. Не сме единствените, които се стараят да подпомогнат тяхното обучение или намирането на работа, но смятаме, че нашия адаптивен подход би допринесъл още повече за тяхното развитие. А защо точно бягане? Бягането е един от спортовете, които са най-достъпни за всички хора. Единственото необходимо е един чифт маратонки и добро настроение, за да излезеш и да потичаш 2-3-5 км, колкото искаш, колкото имаш възможност. А може би това е спорт, в който всички ние сме заедно и ако някой по време на това бягане не успее или не се справи, може би ще остане някой до него също заедно, за да успеят да финишират заедно. Да, едно от нещата, които се случват на Run Together е всеки да си подаде ръка на някой, който има нужда. Дори да прави само компания по време на самото бягане, тъй като има хора, които го изхождат като тесе. Не е необходимо да бягаш или да спринтираш, за да стигнеш финала. Важното е да сме хора и да си подадем ръка в тези моменти. А споменахме трасето, аз казах, че старта, доколкото разбрах, старта и финала са тук пред НДК. А кое всъщност е трасето, през къде ще мине маратона? Бягането ще стартира през пред НДК, ще направи обиколка на градинката и ще продължи по Фридтьоф Нансен към Южния парк. Оттам ще заобиколим и ще се върнем отново тук. Разгледах във вашия сайт, че ако има хора, които не са в София, но пък имат голямото желание да се включат в маратона, може да има и виртуално бягане. Какво представлява виртуалното бягане? Виртуалното бягане е възможност, която пуснахме преди няколко години. Това всъщност представлява опция хората, които са извън София и нямат възможност да се включат тук локално на място,
да се регистрират онлайн, да се организират с приятели, да побягат заедно на това прекрасно време, след което единствено трябва да ни изпратят своите резултати през една онлайн форма на сайта ни и да получат грамота за това, че са подкрепили каузата. Това е една прекрасна идея и защо не пък да си пожелаем от тук нататък Run Together да се провежда в цяла България по едно и също време? Силно се надявам това да се случи някой ден. А кои са посланниците на маратона и всяка година ли са различни? Има ли такива, които за поредна година са ваши посланници? Имаме посланници, които са редовни и всяка година подкрепят нашата кауза. Това са Краси Георгиев, Ивайло Захариев, Пея. А кои са партньорите на Run Together, които се включиха тази година? Партньорите отново партнираме с Декатлон, София Европейска столица на спорта, Американското посолство, както и Организацията за бягане пред Камерън. И на финала на нашия разговор, какво ще пожелаеш на хората и как ще ги призовеш, за да дойдат те тук на 28 май и всички заедно да се наслаждаваме на бягането, на приятелите, на новите контакти, които ще създадем, а и да помогнем на тези млади хора, които, за съжаление, живота ги е, някакси не се отнесе добре към тях. Подкрепата на Run Together е много важна за всички ни. Нека дадем повече възможности на младите хора в България да се развиват. Елате, времето ще бъде прекрасно. Нека бъдем заедно, да поспортуваме, да създадем нови контакти. Много ти благодаря. Пожелавам успех на Run Together и дай Боже да се видим живи и здрави тук на 28 май, за да отразим и ние заедно с вас да бягаме ръка за ръка и да стигнем до финала. Ще ви очакваме. При мен е Ивайло Захариев, обичан актьор от българската театрална и киносцена. Здравей, много ми е приятно да те видя. Как се чувстваш? Здравейте. Радвам се, че наистина се срещаме тук пред НДК по такъв хубав повод. Тук сме по повод инициативата Run Together, маратона, който ще се състои на 28 май. Началото е тук, пред НДК, в 10:30. Какво те провокира теб да се включиш в тази инициатива? Ти си все пак един от посланиците на това събитие. Да. За поредна година успявам да се включа в Run Together и това ми харесва, че е много достъпно събитие. Наистина, човек може от днеска да го реши и вече да стане част и в същото време да допринесе много за каузата, за която застава. Ти си родител, ще дойдеш ли тук заедно с твоите деца и мотивираш ли ги те също да спортуват и да се включват в такива активности? О, да, задължително ще бъдем заедно с моите деца. Даже това ще бъде поредна година, в която и те ще тичат на маратона. Разбира се, те част от маратона го ходят, но все пак са част от него. За мен е важно да виждат примера на това, че трябва да дори малко да бъдем част от обществото и да му помагаме. Тоест да не си живеем само за себе си. А смяташ ли, че всички тези инициативи, които наистина са за добро, които наистина са полезни и имат своята кауза, която ще бъде благоприятна за много хора, трябва да се развиват? И какво би казал ти на хората, които все още се чудят дали наистина да излязат тук на 28-ми на това прекрасно време и да се забавляват заедно с хора, които не познават? Такива каузи са много ценни, понеже наистина сплотяват хората, които наистина искат да помагат. И по примера на притчата за Ханко брат, който нали, се опита да щупи многото клечки, колкото и да сме слаби сами, когато се събереме, наистина можем да помогнем. И наистина не е нужно много. На това хубаво време само да се наслаждаваме на компанията, на тичането и да помогнем. В крайна сметка, помагайки на другите, помагаме и на себе си, защото спорта е здраве. А ние като българи заклеймяват ни като общество, което трудно се солидаризира с различни проблеми и каузи. Смяташ ли, че ние сме готови да помагаме? Ами, според мен готовност имаме. Трябва ни наистина желанието да го породим в себе си и няма то как да дойде отвън. И затова е личен избор всеки да реши да помогне. Дори да дойде, да види как другите тичат, пак е вид помощ, защото е направил първата крачка. В един момент той сигурно ще се така запали по идеята и ще се включи. Затова елате.
Много ти благодаря за това участие при нас. Подкрепяме ние изцяло като здравна телевизия инициативата Run Together и се надявам тя наистина да се провежда от тук нататък още много години и ти, хора като теб, да бъдат такива прекрасни посланици на тази кауза. Благодаря ти. И аз благодаря. Успех.